Аз съм строителен инженер и работя, проектирам преди 40 години. 1987 година противоземетръсният правилник влезе в сила и ние сме работили винаги, за да се спазват нормите против земетръс. Не се оплаших, защото съм преживяла много земетресения. Това, което беше 1977 година в с епицентър в Румъния. Скоро имаше с епицентър между Асеновград и тук близките села. Констатирах, че този път е с хоризонтално направление. Предишният път, който беше преди 4 месеца, беше с бучение вертикално. Кажете, сградите в България как са проектирани и на какъв трус аз могат да издържат? Казах, 1981 година започнах да уча задочно, строителен инженер. И 1986 година влезе в сила земетръсния правилник. Всички сгради, които сме построили, казвам построили, защото аз съм служител на СМК-то, на строително-монтажен комбинат. Всички сгради, които сме построили, да кажем, до 1992 година, са спазени стриктно земетръсните норми. Сега, след 2007-2008 година отпадна земетръсния правилник и се въведоха еврокодовите. Нали? Задължиха ни да работим по еврокодови. Значи, започнахме да спазваме нормите по тези еврокодови. Новите кооперации са средноетажни, 8 етажа. И пак се спазват нормите. Как трябва да реагират гражданите при земетресение, кое е най-правилно? Много е важно на първо место при такова природно бедствие да запазим самообладание и да следваме алгоритъма, който би трябвало да знаем какво се прави при земетресение, да застанем на безопасно место, в никакъв случай да не хукнем към стълбите и да изчакаме да отмине труса. Важно е всички ние да бъдем подготвени какво може да ни се случи и какво можем предварително да подготвим както лично за себе си, така и за своите семейства. Съветваме от Български червен кръст, на сайта ни има указания, има какви са личните пакети, които личната раница, която би трябвало да имаме в наличност, както и семейните комплекти. Ето, съветвам ви, запознайте се, подгответе се, за да можем да реагираме по най-правилния начин. Български червен кръст съветва, подгответе си раницата при бедствени ситуации. В нея да имате копия на документи, да имате медикаментите необходими, особено при хронични заболявания, при бебите и малки деца. Помислете първите 24 часа какво ви е необходимо, когато човек може да излезе само с една раничка. Нека всички ние да бъдем ангажирани, да имаме семейен план за реакция при бедствия, как семейството да бъде изведено, как да се съберем. Тоест, нека бъдем подготвени, за да намалим травмите и най-вече спокойствие и правилна реакция.